Здравейте! По какво може да разбереш, че твоето време е дошло? Времето за твоя пробив, времето за твоето повишение, времето за по-голямата благодат от Бога. В книгата Битие, 18 глава, виждаме как Бог заедно с двама ангела отива на гости на Авраам. Когато Авраам видя тримата гости, той веднага ги покани в шатрата си и веднага каза на слугата си: заколи обоено теле, приготви го да ги нагостим. Виждаме необикновен подтик към щедрост в Авраам. Авраам и Сара са били щедри и се отнасяли по специален начин към хора, които са гостували в шатрата им, но специално в този случай виждаме необикновен подтик към щедрост. В четвърта книга на царете, 4 глава, пророк Елисей минава през един град. И една жена от този град казва на своя съпруг: нека да направим стая за Божия човек, който минава и ни гостува. Като Елисей не е искал да отиде там да яде хляб, но жената много е настояла, даже пише, че го е принуждавала, така че той е започнал да се отбива от тях да им гостува и те са го хранили и жената е казвала на мъжа си: нека да направим стая. Стая за пророка, терминологията в днешно време е пророческа стая. Направили са разширение към къщата, за да има място, където Божият човек заедно с неговия слуга да си почиват, когато минават през града. Необикновен подтик към щедрост. След време Бог дава чудо като награда на тази жена за щедростта й. Бог й дава дете, въпреки че те не са можели да имат деца. Когато детето умира, Бог го възкресява от смъртта. В книгата на пророк Йеремия, 29 глава, 13 и 14 стих, Бог казва: вие ще ме намерите, когато ме потърсите с цялото сърце, когато ми се молите с цялото сърце. Втория белег, по който може да разбереш, че твоето време е дошло и че твоя пробив е съвсем близо, е когато имаш необикновен подтик към молитва. Деяния на апостолите, 10 глава, Корнилий е олицетворен на тези два принципа в действие. Той е раздавал много милостини на хората, непрестанно се е молил на Бога, Божи ангел го е посетил, свързал го е с апостол Петър. Корнилий, роднините му, близките му са били новородени, приели със Святия Дух, Господ на пробива е посетил неговия дом. И аз ти казвам, че Господ на пробива иска да посети твоя дом, иска да посети твоя живот и не само да те посети, а Господ на пробива иска да заеме трайна резиденция в живота ти и в дома ти. И когато ти се поддадеш на подтика на Святия Дух към щедрост и към молитва, ти ще приемеш твоето чудо и ще ускориш определения сезон за проявление.